Билбордовете са част от кампанията «Шофира и разумно, животът е с предимство». Те са поставени на две възлови места в Шумен, както и на изхода на града към 7 км. Съдействие за изработването на таблата е оказано от частна фирма. Представителят Фикрет Индже отбеляза, че животът на хората винаги е най-важен. Аз имах такъв инцидент. Когато се проверявах имейлите по телефона и шофирах в същото време, имах катастрофа в Истанбул. Най-лошото беше, че бях с колата на жена си. Реших повече да не докосвам телефон, когато шофирам. Защото ударих друга кола, но имаше възможност да ударя човек. Директорът на областната дирекция на МВР в Шумен, старши комисар Елчен Расим, отбеляза, че със съдействието на компанията, представлявана от Фикрет Индже, са изработени и листовки с правила за движение за първокласниците, както и брошури с нарушения и глоби, които получиха шофьори в Шумен през октомври. Аз мисля, че в крайна сметка нашите действия дадаха някакъв резултат, макар и не пълен, то частичен, но въпреки всичко продължава този пътен травматизъм. Така че ние всички заедно трябва да се борим против това. През 2016 година в област Шумен са станали 1001 катастрофи, а през 2017 те са с 30% по-малко – 673. Броят на жертвите на пътя се запазва – 24 през 2016 и 2017 година. Животът на хората е много по-важен от един телефонен разговор.